стана тук в България, докато те нямаш? Ами това беше, деликатна история. Що? Значи моята си помислила, че съм избегал с друга. И тя сега да не остане по-назад и фанала тъпка. Да си хванала? Тъпка. Както ще няма нужда да повтаряме, да. И? Какво стана? Значи като си дойдех и ги заварих в леглото и ги питам, какво правите тука, бе? А тя? Та моята собарака, моя утепляк. И му вика, нали ти казах, че е много прост. Не бех забележала. Да. Ама разбрах, когато почнаха ми шепват синините. Между другото, знаеш ли какво означава ПК на регистрацията на педишките автомобили? Така и не ме интересува. Ще кажа, пръв или кръв? Ако между другото. Да. И аз по принцип верно съм си прост, нема мецата. Да? Ама все пак така ми е работата, на тъмна бачка ми няма как да четем. И поне ми е трудно да изразявам чувствата си с думи. И така, като ми хареса някоя женска, като ми хареше и не знам как да й кажем какво ми се иска. И затова, като ми хареше някой и искам да я гнявим, и отивам при нея и викам, здрасти, един пита за тебе. Тя вика, кой? Аз ти викам, по един гологлък с два куфара. Това дори няма да го коментирам, разбираш. Това дори няма да го коментирам. Гледай сега, не се излагай. Нали знаеш колко съм надарен? Къде почна да знам аз? Няма нужда да... че как? Не знаеш как ме викат? Не искам въобще да коментирам. Викат ме Гюро надарение. Кажи какво се случи вчера сега. Кажи вчера какво се случи. Като го натепам на жената, Няма да го натепаш въобще. И направо връща залция да я. Кажи сега какво се случи вчера. Кажи сега. Трябва да ти кажа, че Да. преди време трябва да ти кажа, че така като бомбурчех жената... Няма нужда да искам да го коментирам това. Кажи какво се случи вчера. Ама ти кажа вчера... Не искам, да, вчера кажи. Тя вика, ох, сърцето ме боли, сърцето, викам спокойно, бе, че минем покрай него. Кажи сега вчера какво се случи. Вчера беше на рожден ден, на това е другия ден. Да. Отовахме в един асансьор с моя Авер Ефремов и той ми вика, Гюри, ти си точно като пустинята Сахара. Вика, моти бе, а он ми вика, ми при тебе не има никакъв шанс за душ. Наскоро след поредния масов бой по център, на следващата сутрин отидохме да по лекарка и тя ми вика, кой зад те боли. Викаме, тук е Левия, той е един остана. После се оказа, че трябва да ми сложи упойка и ми вика, сега ще ти бия една инжекция с упойка. Аз се погледнах лошо и вика, мани ги тия простоти, удари ме с винтило по главата, както си требе. Psst.